Слушайте внимателно. Първи клас, втори клас и четвърти клас. Това е за вас. Скъпи деца, на вас е падна честа ледената кралица да умилостивите и еленчетата да размразите. Песен или стих кажете и еленчетата ви спасете. Първи, втори, четвърти клас, как ще се Там. пред малката, не заберете Снежанка. Ама не дете да ти заберете Снежанка. Стой право малко. Забавнички засмяна, пъстър китка премия. Днеска с тебе ще хода и село ще гроя. Да сървам за здраве, да ни боле забрави. Сърва година, на весела дружина. Господ трябва да прати. Едни свечи благати, да са всички честити. И обеща им открити. Да са... Много го добре! На снежни пелени, търка да се пита медена, голямата луна. Просветват телевизори, надпяват се петли. Коминат до призори, димят като угли. Не е съмнало, а старците погледаха с внук смян, къде са сурвакарите на Пъпи и Адриан. Че баба е умесила колачетата пак и сурва, весела, в очи на всеки прах. Сърва година, весела година, голям клас на нива, червена ябълка в градина, жълт мамун на леса, голям грозна лузя. Пълна къща с деца, пълни оборища с столка, пълна кесия с пари, живо здраво до година, до Амина. Държавен час поела, две през снегове, кажи ми ти оде са взела, чудните си цветове. Одели, мой юнак, одели, бял цвят от снеговете бели, че зеленият пък от градините народния ни край богат, от язовирите ни сините, получих синия си цвят и златен цвят блести на мен, полето той пък е роден. Червения ли питаш ти, накрая кой ми даде кой? Той на бузите плъмти, на хиляди връзници твои. Браво! Днес Спасител се роди, Бог го прати на земята, за да бъдем по-добри, хората да станат брат. Над сина новороден, Богородица свежда, както моята майка мен гледа с обичи надежда. Чувам ангелския глас, днес е свято тържество, Бог Христос иде сред нас, днес е Рождество. Браво! Поклоните са ли? Заедно! 3 и 4. Ето ние, вие помогнете малко на дядо Коледа. Ами Христо, защо не е